Трета среща ще се проведе по правилата на ММА, 3 рунда по 5 минути, категория до 84 кг. Синият ъгъл на ринга, Александър Георгиев! Червеният ъгъл, Илиян Емануилов! Синият ъгъл на ринга. Ево вече, който живее в София и тренира при един от военните на ММА в България, Николай Джонов, Джонката. Специалиста по бокс с лично тегло от 84 кг. Моля, приветствайте Александър Георгиев! Срещу него в червеният ъгъл е възпитаника на клуб Бойно Самбо, шампиона по самбо и джудо и медалист от световното първенство по самбо. Двоец с 2 победи на професионалния ММА ринг, Илиян Емануилов! Рефер на двобоя Росен Русев. Продължавай, супер! Дръж го така, задръж го! Дайте с краката! Браво, Алехандро!
Диши спокойно, диши спокойно. Ни ръцете, ей. Карай бягай от тази позиция. Алехандро, дай! Айде сега малко темпо. Диши, бягай да си така ката, бе, не ги скупчай. Арите си скълбоците. 10 секунди. 10 секунди. Се издържи. Диши, диши, диши. Набро, диши, муче, диши, диши. Стоп! Стоп, време. Браво! Браво и докладно! Давай горе! Добре ли си, Лене? Добре ли си, Лене? Добре си, Лене? Добре, бързо, бързо. Супер си, Лене. Боже, боже. Точно така. Маха, бе! Не така, бе, Лене. Абе, в него, бе, Илян. В него, бе. В него не убиеш. Ай, Удари, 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 удари,
Технически нокаут е състезателят от синята гал Александър Георгиев! Ще поканя на ринга да се качи господин Серафим Барзаков, който ще награди победителя. Дами и господа, аплодисменти! Невероятен мач, Александър Георгиев! Извинявам, само искам да поздравя Николай Джонов, да му благодаря, той е моят тренер, и на Ангел Ангелов, който ми е екип по кикбокс, в момента тренирам. Мерси за подкрепата. Дами и господа, Александър Георгиев!